Вие сте с Европа сутрин, слушате ни на Радио Европа новините сега за района на София, а в студиото ни вече е Николай Донов, председателя на Съюза на народните читалища, поет, общественик. Една голяма част от вас, сигурен съм, много добре го познавате. Добро утро, добре дошъл и честит празник. Честит празник и на вас, и на всички зрители. Веднага започваме с новото и в контекста на празник. Конкурс за млади поети. Давайте сега новините от тук. Ами новината е, че вестник България днес обяви конкурс за млади поети. Златен Пегас, авторите до 35 години, с едно жури, в което чийто състав влизам аз, поетите Златомир Златанов и Цан Ковалев. Очакваме в срок от една година всички млади пишещи поети до 35 години да изпратят своите стихове и да покажем кой е, може би, най-талантливият поет на това поколение, тъй като в България има 10 000 поети в момента. Това не е лошо, между другото, защото те правят стихове, а не война. Перифразирам Джон Ленон, да, разбира се, а може и да са повече. Има поети, които наблюдавам така от дълги години в интернет, много добре се развиват. Те са под 35 години. Ама трябва някой да им подаде ръка, нали? Точно така. А нас на времето ни подаваха ръце по-възрастните поети, изписания родна реч, вестник Сърмшколско знам. Сега просто България днес, чест им прави, че се нагърви с тази модерна инициатива, навременна инициатива и днеска точно обяви. Има си конкурсен характер, всичко си има точно така, по реда, даже поощряване след това. Разбира се, първа награда ще бъде статуетката на Велин Петров, тя е снимана във вестника, плюс една най-малка сума за млад поет от 1000 лева. Така че това ще стимулира младите да участват в конкурса и да се отстояват себе си, защото ако младостта сега не се отстои, няма кога да се отстои. Няма ли малко да ги притесните, защото тук в вестника под обявата за конкурса има и ваши стихове, да не взема да се стреснат сега? Не, няма как да се стреснат, тъй като поетите сме едно голямо братство и сестринство. Поет се учи от поета. Аз в чест на празника мога да кажа, че мой учител примерно ме е поел най-добрият приятел на Христо Смирнински, стария поет Крум Пенев, който преведе на Данте. Той беше много възрастен, но ми разказваше за Христо Смирнински потресаващи неща, как са отишли с него при дядо Вазов. И представете си, аз го слушам това от жив човек, жив свидетел, как е станало, настръхвахме просто. Много големи поети си отидоха, но оставиха златна дири в България. Иван Динков, Иван Методиев, много скъп приятел, Георги Рубчев. Това са поети от по-малото поколение, но в момента са живи българските класици, мога да ги кажа. Георги Константинов, Калин Донков, Миряна Башева и естествено енигматичния Борис Христов. Това са невероятни автори, които оставиха ярка дира и оставят ярка дира в България. Сега, като заговорихме за това, да ви попитам и за какво става с перото у нас. Какво става в контексте на празника и има ли за какво да се притесняваме, няма ли? Аз смятам, че няма за какво да се притесняваме. Това е една нормална, вече вървим към една нормална държава. Естествено, трябва да кажа нещо, което дали много хора ще казват, гледай го този са, какво измисли. Благодаря на българската държава. Това, което тя осигури за читалищата тази година, за мен е много важно. Вероятно имате предвид увеличените средства в субсидията, точно така, която пуска, е някъде много важно около 15% повече за тази година. Да, това е много важно, а до година се очертава още повече. Това беше една глътка въздух за читалищата. Разбирате ли колко е важно? Защото литературните клубове на България са в читалищата. Там са всички състави, там кипи живот. Хайде, вече започнахме и за читалищата. Знаем, немалко от тях носят имена като Искра, като Заря. Означава, че Искратия има все още, нали? Има, но те носят имена и на български писатели. И на български писатели, разбира се. Никола Вапцаров, Христо Смирнински, да. Никола Ракитин, Христо Ботев, разбира се, най-големият български поет. Разбирате ли, писателите се увековечават със своите имена в тези читалища. И много често новите читалища, които сега се учредяват, взимат имена на големи български писатели. Това е изключително позитивно, защото ние трябва да поддържаме българската литература такава, каквато е в нейните висоти, а не и нейните падини. Националната ни статистика излезе с доста интересни данни за последните 5 години. Всъщност те през такъв период проверяват какво е положението с читалището. Оказва се, че броят на читалищата се увеличава за последните 5 години, с някъде те казват с около 8%.
Обаче една пета са само в големите градове. Ние друг път сме си говорили за това. Един от големите проблеми. Голям проблем е за мен. Аз не веднъж съм го казвал и по всички видове медии. В София имаме нужда от още толкова читалища. Значи София стана 2 милиона и половина. Сегашните читалища бяха на ръчета и на база 200, 300, 400 хиляди човека. Но в момента читалищата в София се задъхват, защото просто нямат капацитет и финансов ресурс и всичко, за да поемат толкова много хора. А вече, както виждате, някой пък се обижда, че не може да се запише в някаква дейност на читалището. Много се опасявам да не станем като детски ясли, да няма места при нас. Това ще бъде много жалко. Дима, по отседналост... Да, всякакви неща. А всъщност читалищата е отворения дом на България. Ако искаш да четеш книги, отиваш там. Ако искаш да се научиш на народни танци, отиваш там. Ако искаш литературните кръжоци да участваш, отиваш там. Това е всъщност фундамента на така наречената народна култура. Ако тази тема в момента не се говори, но ние сме готови да направим един много обширен разговор за народната култура. В цяла Западна Европа, в Русия, в целия свят народната култура е фундамент на елитната култура. И народната култура всъщност създава, може да не създава образци, но тя създава публики. Значи много е важно да има публики, някой да отиде да погледне, примерно на Явор Гърдев, последния спектакъл и да го разбере. И да отиде да прочете, примерно, последните стихове на Златомир Златанов от последната му книга. Това са неща, които трябва да имаш подготовка, преди да отидеш да се срещнеш с този културен продукт. А тази подготовка идва, когато се занимаваш с изкуство. А то не става така от въздуха, аз отивам и гледам една пиеса и вниквам в нея. Няма как да стане това. Трябва да имаш предварителен, освен вътрешен заряд, трябва да имаш предварително така и щах към изкуството. Но това се възпитава. Ето казвате, това се възпитава и въпросът е сега с най-младите темат малко по-различен поглед върху живота и върху това, което се случва. Излизат и притеснителни изследвания дори в тази посока. Так как да ги вкараме тях в читалищата? Виждаме сега, увеличават се читалищата, увеличават се и хората, между другото, читалищни дейци, които се занимават с това. С младите какво да направим? Ми младите идват в читалищата. Те са всъщност гръбнака на читалищните състави. Факт е обаче, че библиотеката им е малко далечна. Тук няма какво да се заблуждаваме. Значи, ако искаме да помогнем на нещо, ние трябва да го видим и да го дефинираме в неговия проблем. Защо не четат младите? Росен Плевнелиев като президент създаде една инициатива, изключително важна беше. Чети с мен. Чети с мен. Какво значи това? Да съберем младите с известни българи, актьори, певци, инструменталисти и да започнем да четеме редове от различни книги. Има такива кампании. Тук, там да, но нас не липсва една национална кампания. Ние участвахме в национални кампании. Аз знам, че това е инцидент. Аз знам, че това някакъв друг момент се забравя. Но ако чети с мен, стане ежедневно. Ако чети с мен, стане всеки един. Всяка сутрин при вас за 3 минути влиза един известен българин. И прочита едно стихотворение, или отказ от книга, или дори два реда. И тази родка си каже, една разкошна идея ни давате в момента. И по този начин започваме да възстановяваме четенето. Имах среща с различни деца от... им казах, вие четете ли? Не, ние не обичаме да четем. Викам, аз седнете сега тук. Чели сте Тримата мускетари? Не, не сме чели Тримата мускетари. Добре. Викам, вижте сега, има един лош крал. Има една кралица. Има едни шпаги. Има едни хора с едни такива странни брадички. Има едни лоши с едни мускети. И те почнаха ме гледат така. И знаете ли кой е Д'Артаньян? Ами не сме чували. Викам, те са четирима много добри приятели. И ги хванах. И ги хванах да отидат в библиотеката, читалищната, да си вземат Тримата мускетари. Някъде трябва да започнем. Значи дори тези безкрайни компютърни върханали, които в момента се случват, реалити и така нататък. Но някъде трябва да се върнем към книгата. Да я хванем и да я разгърнем. А вече книги като Тримата мускетари, Том Сойер и така нататък, те ще върнат децата. Само че има и друго нещо, с което може би ще се сблъскаме сега, като казахте конкретно тази да се превърне в национална кампания. Сега от политически среди може да кажете защо пак точно тази, пак той е представител на еди кои си, пак еди какво си се получава и сега пак ще... Аз смятам, че нашия покоен председател Гиньо Ганев имаше една много точна дума – съгласие. Значи за това няма политика. Това е литература, това е изкуство. Аз имах шанса да съм така ученик на Гергина Тончева, разбира се, поздравяваме с празника,
Тя преди 10 дни бе избрана за почетен гражданин на София, но тя ни възпита по един особен начин към литературата. Но имахме и друг шанс, че още в 8-ми клас нас ни заведаха в изложените зали. Да гледаме, например, абстрактната живопис на Киазим Исинов. Да гледаме Ганчо Карабаджаков, големи художници. Имаше изложба на Генко Генков. И нашия учител по изкуствознание започва да ни обяснява неща. Очите ни станаха като, да не казвам така грубата дума, но невероятното чувство за съпреживяване в тишината на изложената зала. Защо децата не ги водят по изложби? Защо не ги заведат? Вчера имаше оня ден крупно събитие в Националната художествена галерия. Златен век министъра връчи на различни заслужили дейци наградата. Защо не заведем децата на художествената галерия? Защо не им обясниме? Да им покажеме? Там е съкровището на България. Някой трябва да ги хване за ръчичка и да им покаже. Те са готови да го приемат това нещо. А не само, нали, безкрайните робокопи, не знам какви трансформанси и така нататък. Значи, всъщност една комиксова култура измества традиционните български ценности. Хващам се за конкретна дума, която споменахте преди. Ролята, силата е всъщност в съединението, в единството. Това го пише и на немного места, знакови за нашият обществено-политически живот. След като обаче силата в единството, защо има и читалища, които не искат да са част от Съюза на народните читалища? Никой... Други пък излизат, ето говори се пък из някакъв паралелен съюз. И там ли има нещо да се дели, господин? Просто е. Винаги има читалища, които могат да решат каквото искат. Те са свободни по дух, могат да вземат всякакви решения за влизане и за излизане. Търси се скандал, скандал няма, защото ако те казват ние излизаме, ние ще им покажем списък с молби за влизане. Разбирате, това са някакви неща, които не работят. Не, въпросът е защо става въпрос за култура, за ограмотяване на хората, за поддържане на традиции, за работа с млади хора. Защо и там някакси... В самите читалища... Ако и там има някакъв разпол, да, преди да тръгнат към Съюза, в самите читалища има различни кадрови проблеми. Имаме нужда от кадри. Имаме нужда от млади хора в настоятелствата. Имаме нужда от млади хора в апарата на читалищата. Но всичко това е един следващ етап. Значи имаме един закон, който работи в частта му, която трябва да запази сградите и самоуправлението на читалище. А от тук нататък това е нашата задача, да наблюдаваме дали всъщност няма да има доминиращи сили върху едно читалище. Но така се случва, че от 3600 читалища винаги ще има 10 читалища, които са в услуга на някои. И тръгват да правят някакви неща, но това си е абсолютно техен проблем, те не ни засягат. Огромната маса читалища в България поддържат своя сила си го обичат. В крайна сметка, записаха ли ни в регистъра на ЮНЕСКО? Това е факт. Това е факт, безспорен факт. Заслугата е на министерството, на целия екип на министъра, заслугата е на всички читалища за това, което работят, показват, могат, обичат и правят в един контекст на една сложна и динамична пазарна икономика. Значи ние нямаме начин да изразим себе си с някакви изразни средства на новото време, да натрупваме капитали, да работим с пари и така нататък. Читалищата са бедни, но в нас е българският дух. И завършваме това, с което започнахме. Искрата я има. Искрата не само, че има, но тя, ако имаме повече доверие към нас, ще стане огън. Добре, благодаря ви. Още веднъж да напомня на нашите зрители и слушатели. Ето го. Господин Донов беше така добър да ни донесе вестник. Конкурс за млади поети, Златен Пегас. Обърнете му внимание, статуетката, която ще се връчи. Всичко по-важно, следете ни и ние ще имаме грижата и по-натам да ви даваме още информация. Николай Донов, председател на Съюза на народните читалища, гост на Европа сутрин. След малко новини. Останете с нас.